Приятели, днеска го с Явката, братчето ми, пак направихме един риболов майна. Бия, ядва се за 4-5 часа. Го. Кобари. Не мисля, че са кой знае колко много, но не мисля, че са кой знае колко малко. Доволно. За 4 часа. По-добре от валата. Да. Нека си ги пуснем, са живи и здрави. Другия път, като дойдем, да знаем, че те пак начакат, той да си ги хванем.